Добър вечер, уважаеми зрители на Плунинг в тази вечерното малко късно предаване и разговор, което ще проведем с едно популярно телевизионно лице, особено за любителите на спорта и футбола през последните години и десетилетия. Това е журналиста Крум Савов, мой дългогодишен колега. Самият той пък минал през студията на много телевизии, коментирал, предполагам, хиляди мачове, а също така и последните години домакин на ток-шоу. Темата на нашия разговор е далеч не особено приятна. Тя е свързана с омразата, речта на омразата и конкретно речта на омразата спрямо журналисти. Това е един твърде специфичен аспект на проблема с речта на омразата. Речта на омразата ни заобикаля от години, бих казал от десетилетия, но сякаш по-малко сме свикнали да мислим за нея като феномен, който засяга журналистите. По-скоро журналистите често биват упреквани за това, че самите те я насаждат или че са някакъв нейни инструмент. Обаче всъщност в много ситуации, както се оказва, те са нейна жертва. Блулинг, мрежата за гражданско действие, чието главен редактор съм аз и съучредител, изпълни един много кратък и целенасочен проект в последните няколко месеца, ръководен от журналистическия факултет на университета в Солун и в 4 държави на Балканите. И целта беше да се обозре този проблем, речта на омраза спрямо журналисти. Съвсем накратко искам да споделя това, което успяхме да намерим. Използвахме едно съвсем класическо допитване и разговаряхме с 7 от журналистите. Попитахме ги за техния опит, споделиха различни конкретни примери, думи, изречения, които са използвани срещу тях, професията им. То и ние като дори като зрители сме чували много от тези неща, защото те са от години в ущата на политиците. Обидни определения спрямо журналистите, журналяги наричат, миширки популярно, изобщо най-различни думи, които къде шеговито, къде не толкова подкопават достоинството и въобще уважението към тази професия. Колегите, които се включиха, казаха, че всички те са имали регулярно такива опити в практиката си. Много голяма част от тях казват, че просто ги игнорират. Но също така споделиха, че в един или друг момент в кариерата си са имали проблеми и разказаха такива случаи. Чувство за угнетеност, чувство за изолираност, за това, че си поставен в ролята на жертва. И да завърша това кратко представяне с последната фаза от нашето допитване, където се опитахме да разберем дали журналистите имат усещането, че получават подкрепа от обществото, от своите работодатели, когато са обект на такава реч. За съжаление, преимуществено отговорите бяха, че не, че не се разбира този проблем. Много рядко работодателите имат възможност да подкрепят журналист, който е обект на такава реч на омраза. Разбира се, тук не говорим за вече следващата фаза, когато журналисти стават и обект на агресия и насилие. За тези случаи обикновено се чува по медиите и тогава медиите застават зад своите служители, но фазата, която води до там, сякаш остава
непозната. И сега, защо поканихме Крум Савов? На 16 ноември темата за агресията и насилието срещу журналисти доби отново поредното си материално измерение на екраните, защото тогава в рамките на един футболен протест в София, а и в цялата страна, се оказа, че наред с пострадалите както граждани, участници в протеста, така и полицаи, има и над 9 пострадали журналисти. Тази цифра предостави Асоциацията на европейските журналисти. Те показаха и споделиха конкретните случаи, имената на колегите, които са били засегнати. Сега това ни даде повод да разговаряме с опитен спортен журналист, какъвто е Крум Савов, защото това е един сектор от нашата професия, спорта, в който хората като че ли най-малко очакват да се дискутира сложен политически феномен, какъвто е речта на омразата. И все пак той очевидно съществува. Сега спирам да говоря и започвам да слушам Крум. Круме, кажи, ти ставал ли си, имаш ли опит с такъв вид реч на омразата спрямо тебе като журналист в твоята практика? Здравей, господин Антонов, на теб и на твоята аудитория и на хората, които сега слушат и гледат. Първо да ти призная, с течение на времето, спадайки авторитета на нашата професия, губейки много голяма част от общественото положение и влияние, което сме имали, защото няма какво да се лъжим, както подобно и на много други професии, на много други институции и на морални ценности, тези неща, за съжаление, малко губят своята стойност и журналистиката не прави изключение. Затова има и обективни фактори, защото с възникването на, особено на социалните мрежи, на интернет, на безбройните знайни, незнайни, утвърдени, сериозни и авторитетни, както и жълти, анонимни и изкуствени сайтове, за тях много хора започнаха да работят, да творят, да пишат, наричайки себе си журналисти. Това е далеч от истинското понятие на тази дума и на тази професия. Или както казва моя откривател и учител Сашо Диков, журналистиката е една от най-древните професии заедно с една друга. Така че да започна там, да не се правим непременно и винаги на голямата жертва на многостранната Геновева. По някой път, като цяло в нашата професия си има причини и вина за това да търпим критики, натиск, някой път, нали, който обаче преминава границите, и тогава вече се стига до тази ситуация, за която също се повода и темата на днешния разговор. Аз първо много ми харесва, че използваш българския термин омраза и реч на омразата, защото всъщност интернет и Фейсбук най-вече наложи чуждицата английското хейт, но пък то толкова международна популярност доби, че можем да го мъкваме и него, нали, като форма на отношение. И сега, няма много да, нали, да теоретизирам по принцип как се седят нещата. По обективни причини, първо сферата, в която работя, спортна журналистика, второ държавата, в която съм си избрал да го правя, България, и трето това, че предимно и най-вече, че на преди 3-4 години от професионалния път съм на екран, нали, пред очите на хората, с името си, с лицето си, това предполага още по лесно да ставам обект на такъв тип поведение. И в този смисъл, аз само да отворя една скоба, аз съм един от примерите, в които съм претърпял и физическа агресия, и физическа травма, и то доста сериозна, с това, че не знам ти дали вече беше в Нова телевизия или още ли беше. Тогава работех там като журналист и репортери на матч на Левски за купата срещу Литекс. Докато бях на пистата с камера, микрофон и оператор, за да взимам интервюта след края на двобоя, както имах навика, нали,
секунди след последен сирийски сигнал, емоциите и страстите да хвана с интервюта с главните действащи лица, футболисти, треньори, съди и така. Та докато чаках последните минути на матча, от публиката Левски хвърлиха бутилка от Кока-Кола, от старите тези с дебелото дъно, малките бутилки с извитите форми, чието дъно от 3 см се разби на сол в главата ми и аз последно си претърпях 6 часа операция в Пирогов на черепа. Но приемаме, че там, нали, първо не се разбра и не видях кой е, второ не е 100% сигурна гаранция, че аз съм точно бил обекта, желан да бъде поразен и целта да ме точно мен да ме оцелят, но за добро или за лошо, нали, с риск тук, ако има и особено футболна аудитория, да се засегне в една или друга форма, футболите за Палянковци са много крайни. Много, много емоционални, това е така мекото определение. Реалното, особено преди някои фази на обществени реакции и действия и мерки, които са взети, те са агресивни, те са крайни. Те силно мразят и дори ще да кажа силно любят, ама те предпочитат да мразят съперника и всичко живо, отколкото си обичат отбора. И това е особено в България много ярко изразено. И в този смисъл, ако ти по някакво стечение в обстоятелствата не си журналист припознат, че си привърженик на техния любим отбор, съответно, дали си от Левски, ЦСКА, син или червен, изведнъж ти на обратната част от публиката, гидката и утресите ставаш абсолютен враг. Круме, аз ти благодаря, че припомняш този случай, аз си го спомням. Смятам, че много полезно да се припомни, защото той ни дава възможност да видим проблема в исторически план. Ти също използва българската дума крайност. Тя има един английски еквивалент екстремизъм, екстремност. Беше време, когато за паляковщината, когато крайностите, екстремността бяха характерни за футбол и за спорта. Нали? Бяха в едни ограничени групи. За съжаление, обаче се оказа така, че през последните десетилетия или години, нали, тя напусна футболните среди и започна да се превръща в характерна черта на цялата обществена комуникация. И всъщност това, което ти описа за, на времето, което беше Левски ЦСКА, нали, или Ботев Локо, сега се превърна кой на коя страна е по абсолютно всички въпроси. И съответно резултата е точно това, което ти разказа. От думи се преминава към действие. Защото много е лесно, когато не мразиш на думи да фърлиш бутилката или да предприемеш някакво действие. Сега само да разширя малко твоето съждение. То не напусна футболните агитки, а се, и там се разпространява и достатъчно си присъства, но вече се разпростря и в други сфери, за които след малко я ще споделя, защото и аз сами излизайки от чисто футболния и спортен аспект на журналистиката, разширявайки малко диапазон и хоризонта на моите изяви, по обективни причини сега да не занимавам хората, че всеки ден един час няма как да се пълни само със спорт, пък и той е някакъв определен сегмент от интерес и важността на живота на хората. Прекалено, нали, дори за момента в сегашните времена и бурни години, без реално отражение някакво съществено върху това се случва в обществените процеси. Тоест, продължавам да го следя, да го коментирам и, нали, и да го практикувам и да кажа такива гости, но естествено се обърнах и към далеч по важните и даващи, как да кажа, общата картина на състоянието на държавата, процеси, в които обаче с огромна изненада открих, че наистина агресията, злобата, омразата са не по-малко силни, напротив. Сега, да добавя само, докато сме още на вълна спорт и футбол, да, няколко, не знаех, че са цели 9, аз за 3 или 4 бях разбрал колеги, журналисти, разбира се, млади, неразпознаваеми се още репортери, които докато извадат картата, докато обяснят, докато, нали, кажат с коя медия са, покрай сухото гори суровото, са отнесли удари, палки, ритници, физическа съборът с право страна на полицаите, на полицията, забележете,
Но тя, когато има инструкции, когато под определени предварителни организационни причини реши, че ще действа така с крути мерки, тя тогава не подбира много-много. Сега, дали наистина не са разбрали, не са видели каквито най-вероятно ще са обясненията им на там определените полицаи, които са действали, или умишлено са смазали, защото те малко или много, особено от журналистите, винаги ще има по-скоро обществен отзвук. Те имат начин да, нали, да изразят позиции, да си защитат правата, поне през гласността на медиите. Но да, и на 16 ноември беше типичен ден, изпълнен с насилие. Само аз ще там покажа малко снимки тук на екрана, докато разказвам. Да, покажи, да. То те станаха, как да кажа, знакови. Да, те са илюстрация на това наше извъртено болно общество, което доби, нали, абсолютен визуален вид и резултат точно в тази вечер. Напомни за протестите 2020, когато имаше пак подобни крайни и брутални сцени с кръв и насилие. Но връщам конкретно сега към нашата професия. Та, нали, свикнал вече, обръгнал на натиска, агресията, омразата, дори и на улицата са ме спирали, са ме заплашвали, утра си недоволни, защото сега с извинение, има там и малко по-ниско интелектуалното и образователно и така възпитателно ниво на поведение. Те са с по-ниски страсти, с по-неконтролируеми така животински инстинкти и нали съм бил на ръба да бъде директно физически атакуван. Особено от така речените агитки. Обаче, това, което сега ме същиса и съм изключително втръщен и не мога да осмисля, е на базата, ще се опитам да го формулирам правилно, на политически и социални разделения, за които за добро или за лошо не мога да твърдя за чужбина, нали, бегли са ми впечатлението, въпреки съм обиколил света, но не следя нито техни социални мрежи, нито кой знае колко медиите им, за да видя дали там е толкова тотално това разделение, тази омраза. Чувам, че насякъде вече преобладава. По линията войната за и против Русия и Украина. По линията войната сега Израел, Хамас, събитата в Близкия изток, за против Израел. Във вътрешен план сега, ето от два дни тук се разгорещиха страстите и се стига до ексцесии за или против демонтаж на Съветската армия, за който седят изключително крайни, злобни, ненавистни коментари, словоизлияния. И сега давам конкретен пример, защо, нали, имам наблюдение. Аз в моето едночасове всекидневно телевизионно ток-шоу имам обратна връзка с зрителите през възможността на имейл адреса през интернет, нали, или QR-кода на предаването да влизат. Те дори имат и опцията да се включат директно на телефон, но на фона на това, което виждам в писмена форма, се прецени, нали, от хората в телевизията, че е много рисково, ако трябва вече да ги пуснем директно в ефир, нещо, което съм правил много години назад в спортните си предавания, във всички телевизии, в които съм бил. Винаги съм бил нали, привържик на откритата телефонна линия с рисковете, които носи това. Но в момента смятам, че сме стигнали до етап, до който вероятността да се обади нормален човек с позиция, мнение или коментар, в който не се съдържа агресия, обиди и крайни епитети, определения, почти не няма като вероятно. Да, изтикахме сякаш нормалността и способността за човешка комуникация балансирана, някъде далече и в центъра остана екстремна линия. Да. Може би тези нормалните възпитания, адекватни хора просто не са активни. Та, задавам някаква тема или поканвам гости, но да, примерно на година и половина. Дори връщам лентата и по въпросите за COVID и вакцинации. Оттам почвам.
Точно така и тогава, и това въобще това не е нещо, което е сега само заради войната, просто сега ескалира все повече и повече. Ескалира. Те са агресивни. Те критикуват с извинение за епитетите и за изразите, плюят и обиждат мен. Сриват със земята с определения гнусни епитети и атаки и гостите. Под ножа пада всичко. Брутално е. Но 90% са в една посока. Аз за себе си съм си направил собствена социология, мое изследване, коя група от хора, колко е агресивна и колко се афектира и колко се възпламенява от дадената тема. 90/10 е процента на тези обиждащите, на тези с... наистина нямам достатъчно богат речник да опиша обидното отношение, което тези хора изразяват. Просто не ми го побира. И каза вече в самия ти разказ едно от нещата, които очевидно като журналист може да направиш е да не им даваш гласност. Просто да не ги пускаш на открита линия, да не им даваш микрофон. Това, което за съжаление човек, когато е наживо или когато е включил камерата, трудно може да предотврати, но поне до там някъде имаме тая власт да, нали, да преценяваме кого да пуснем, на кого да дадем думата. Обаче има ли нещо друго според тебе, което можем и трябва като, нали, професионалист, защото и аз себе си съдим за журналист все още, да направим, за да си опазим професията? Най-малкото, не толкова физически от атака, колкото като норми, като позиция в обществото, като респект. Какво може да направим? Павка, аз преди една седмица бях на една много интересна лекция, която изнесе един от най-популярите, може да кажа сигурно е номер едно в България, ютубъри така наречени. Човек минал и през телевизии, но в момента се притежава собствен ютуб канал с предаване Станислав Цанов. Той направи блестяща презентация, с извинение за чуждицата, пред огромна аудитория от студенти в факултета по журналистика в Софийския университет. Беше се подготвил фантастично. Просто аз като гост, участник, журналист, заедно с Ивал Кръчонов от Блиц и пострадалата с 400 прорезни рани Дебора, беше поканена родителите на Станислав Цанов. И беше нещо като спектакъл. Но защо всичко това го вметвам? Той е един от тези, които го разказваше на бъдещите ни колеги журналисти, настоящи студенти, именно за, както той го формулираше, разбира се, хейта, който се излива върху нас и който очаква бъдещите журналисти, нали, като част от професията. Той каза нещо, макар много по-малко от мен, сигурно с 35-40 години, той каза нещо много интересно. Абстрахирам се, права се пред себе си, че не съм го чул и видял, въпреки че вика от 80 мнения едно, когато е негативно и е хейт, то ми чувърка мозъка, то ме натоварва, то ме изнервя, то ме държи, нали, в депресивно състояние. Но вика, научих се с работа да доказвам, че това, за което е било хейта, аз съм го превъзмогнал и не съм го заслужил. Сега много звучи така, нали, дайде, преодоляваме го, не му обръщам внимание, аз съм обръгнал, аз 30 години съм подложен на този хейт. Не, на мен ми влияе, на мен ми действа, на мен ме потиска. И когато виждам в днес темата за Паметника Съветската армия, имах двама събеседника, които искаха се заедно един по един. И първо дадох едната гледна точка. И ще ти кажа коя. Тази на човек, абсолютно поддържащ и одобряващ премахването, демонтажа. И оттам той направи историческа ретроспекция, говореше за Втората световна война, за Съветската армия, за комунизма, така. Леле! Докато говореше той парите 10-15 минути от предаването, ужас! Не мога да ти опиша какво се изля. Към него, към мен,
към, понеже, нали, ако беше прозападна, проамериканска, към щатите, към Америка, към западния свят. То е такова жесточение, че не мога да го опиша. И когато вече втория човек взе думата, с другата гледна точка, те по инерция поне още 10 минути смазваха предишния, докато малко по малко, нали, се пренастроят на това да одобряват или да съгласяват или да наливат още масло в огъня с позицията на втория. И аз си казвам, абе, то ги чета, слушай си събеседниците, комуникирай си с тях, не си отклонявай мисълта и не си потискай настроението и нагласата за разговор от това, което те залива отвътре от тези писания. И да, ама уж да си свърят часовник, уж. Е, така да е, така е. Какво... И ученица ни в университета са ни учили, че трябва да си слушаме аудиторията и да внимаваме какво казва тя, пък то сега в момента се оказва, че и това трудно може да се получи. Но аз друго... И не е, за мен не е реалистично. 95 към 5% са и по отношение на Русия и Украина, и по отношение на Израел и Хамас, и по отношение на паметника, и по отношение на COVID, 90 към 10 са едните спрямо други. Еми добре, ясно, сега очертахме, описахме външната ситуация, в която оперираме и положението, в което се намират журналистите. Ти обаче каза в началото и обеща малко да си поговорим на тема това, което предизвиква този проблем в нашата професия, причините, които го предизвикват. Съгласен съм с теб и много от нашите респонденти на получването се съгласиха, че има големи пробойни в журналистическата професия, които наистина отслабват способността на журналистите да отстояват позицията си. И между другото, до известна степен, може би това обяснява и защо полицията си позволява да удря, въпреки че в някои от случаите на 16 ноември, както се разбра, са викали медия и така нататък колегите, но това, което аз съм виждал преди 20 години, когато за пръв път пътувах в Холандия на едно огромно събитие с много жестоки протести политически, беше Съвет на Европейския съюз в Амстердам през 97 година, полицията пазеше не само журналистите ги пазеха и протестиращите. Ние, журналистите, можехме да минем между двете страни, между полицията и протестиращите, които се замеряха с камъни, с всякакви неща, и бомби гърмяха, обаче журналистите никой не ги целеше. А сега изглежда вече тая протекция е изчезна. И така, какво според тебе води в нашите професионални среди? Има ли нещо, което можем да направим? Ами, да започнем от там, че подобно на много други сфери, моралните ценности са вече различни, авторитета падна по обективни и субективни причини. Вече с извинение за тези улични жаргони, нали, които и са като се превръща и се титулува журналист. За съжаление, огромна част обаче, не огромна, но сериозна част и от нашата гилдия, се поддава на финансови изкушения, на финансови зависимости, на политически такива, на лични интереси, на зависимости, някакъв вид, дори не само финансовия, и друг аспект. И тогава, с техните действия, дори да си мисля, че много-много аудиторията не може да прецени, всъщност много, нещата много си личат. И благодарение на такъв тип представители на нашата професия, тя цялостно загуби облика си, загуби възможността да влияе на обществото категорично. Ма ние с малко така пресилено, превзето казано, имаше един дълъг период, в който аз съм хванал част от него, в който това беше свещена крава, журналистика и представителите на медиите. И да, и протестиращи, и полиция, и всякакви крайни ситуации и опасности, и противоборства пред вида на и пред която на журналистите са изразявали респект, уважение, оставали си да си свършат работа дори по време на военни действия, на войни, на,
на животозастрашаващи ситуации. Тогава журналиста, нали, първо се гледаше да се опази неговото сигурност и живот. Сега просто според мен са изключения тези, които вдъхват респект и уважение, а като цяло сме го загубили. Ми ти го каза, да? Благодаря ти за това. Според мен е ключовото, което чух сега, е да си свърши работата. И ако ние си вършим работата почтено, според правилата на професията, би следвало да си, някакси да си отстояваме и позициите, но за съжаление хората, журналистите са хора, те няма как да се противопоставят на всички тия форми на натиск, които ти описа. И за съжаление, много е лесно, нали, да ги посочим с това, да кажем да, сами си виновни, но факт е, че има и обективни причини. А да не говорим, някои от колегите са посочили ниско заплащане, липса на сигурност в професията и така нататък, като също фактори, които обезценяват позицията на журналиста. Ама те важат за... Това ли да не казвам, нали, категорични някакви параметри, колко в проценти, но според мен за по-голямата част нашите колеги. Ако нямаш много силна, влиятелна, мощна медия зад гърба си, ако не си си извоювал някакво име, нали, което малко или много да ти служи като щит, като марка, нали, която да малко да респектира, те си толкова уязвим и наистина с такова пренебрежение, само нали, микрофон и камерата на някоя голяма медия или разпознаваемата физиономия на някой вече утвърден журналист е що годе гаранция, че, нали, ще имаш възможност да си свършиш работа. Сега видях на лекцията и млади, и интелигентни, амбициозни хора, но ми се струва, че те самите вече не вярват толкова много в красотата на нашата работа. И въпреки че аз винаги повтарям, че хобито ми е станало професия, аз също нямам работен ден, защото всеки ден се забавлявам. Обаче, мисля, че сме изключение ние вече. Благодаря ти. Той днешния ден се оказа много дълъг работен и за тебе, и за мене. Много дълъг и интересен се оказа този разговор. Аз не го прекъснах умишлено, тъй като смятам, че имаше смисъл да го проведем и да го запишем. Той ще остане на страницата на Bluelink във Facebook. Освен това, разбира се, ще го изключим в доклада, който изготвяме от нашата изследователска дейност за реч на омразата срещу журналисти. Аз искам да завърша обаче на положителна нотка, с положително послание, и ще се върна към първоначално, към началото на разговора, когато ти припомни, че в футболните терени сякаш още много отдавна се натъкнахме на тия проблеми, които виждаме в момента в обществото. Аз обаче да кажа, че ние, които помним, знаем, че през 80-те години, когато футболното хулиганство в Европа беше на много високо равнище и имаше човешки жертви, имаше много сполучлив опит в Англия, доколкото си спомням, с целенасочени мерки, с организация, с всички средства, сътрудничество на институциите, федерациите, медиите, и успяха тогава да изкоренят рязко хулиганството, насилието по стадионите, и някак си ми се иска да вярвам, че и ние сега ще можем 30 години по-късно да предприемем подобно координирано усилие, в което и журналистите ще има своята огромна роля, за да спреме омразата и речта на омразата. Благодаря ти, Крум Савов, беше с нас. И аз благодаря за поканата. Да, една част от света се, особено в Англия, се пребори с този проблем. Тук там има, нали, ексцеси пак и крайности, но има и държави, в които това преобладава. Но за да сме позитивни, да, наша роля също е да се борим и да така с личен пример да продолем тази омраза. Да, разделяме се с позитивно послание. Приятна вечер на теб и на нашите зрители. Благодаря на Павел Антонов за покана.